Мачове гледате ли му? Да, гледам. Сили имате ли? Оля? Сили имате ли за такова? Той има сили, баща ми няма. Аз само казвам на Ники, викам, дядо, нека път ще получи удар аз. Страшно, аз тук палците са ми така на мача, все едно, че съм бил на боксов матч. Стискам зъби, молим се да нещо да не стане, той да не сгреши. Защото аз съм му казал, гол винаги ще влезе. Вратарят за това нещо. Той или спасява, или не спасява. Чувате ли се след матч? Той се обажда, да. Винаги ли? Да, повечето пъти, само ако случайно играем в Европа и вече самолети или летища. Това си навик. Естествено, той изкоментира веднага някои неща, казва си негово мнение и той гледа матч. Аз по време на матч, аз винаги знам, аз съм доста критичен към себе си, той ме научи на това нещо. Ако той не ме критикува, аз си критикувам два пъти повече, преди него още, преди да съм му звънал, знам какво ще ми каже. Баща ми е най-смешен, с него се убивам от смех, тъй като един час преди мач си изключва телефоните, завива се горе, пред глава и не мърда. Направо с костюм се всичко. На мача с нацел отбор и път си чупи костици от лаките, беше набил това. Това беше мрамор на Васил Левски. В фенте горе във Випа му бях взел да седи, чупи една седалка, къде играхме с Интер и шут, цялата седалка долу. Но не гледа. Не гледа, не мога да гледа. Практически от моето семейство 5 човека са вратари. Я да го сметнем. Кой е? Брат ми, който в юношите на Арски 57-8-9 година играе. Да. След това съм аз. След това е Борислав. След това е брат на Борислав Руслан. И сега е тази младеж. Най-силният ви момент в кариерата кой е? Примерно да кажем един мач имах в Италия с Милан, където ми направиха 5 гола, защото тогава пазих с жълта фанелка за пръв път. А по принцип ние тук пазихме с черни фанелки. Това ми беше един от страхотните мачове, въпреки че ми вкараха 5 гола. И аз спасих поне още 7-8. Общо дето той вкара тогава, те се пазили повечето вратари пака с черни, той като за първ път пази с жълта. И след това вече се вкараха, нали, вече във времето. Нормално са вече на мода го карат и на как изглежда и така. Първите, които играят. Той е първия. Първи, който играе с такова. Времето беше много различно от това, което е сега. Тогава и други фактори играех. За това кой да бъде в национален отбор, от кой отбор да дойде. А не това дали си най-добрия в момента или не. Тогава въвеха игричките въвеха за вулканка и за ракийка. И за почивка на Приморско. Слънчев бряг. Така че винаги си е имало по нещо. Сега мисля, че това нещо не може да стане. Кой всъщност е най-добрият от вас? Той е бил много здрав във въздуха, мачкал е хората, боксове. Тогава по неговото време е бил много така футбол. Беше много така една здрава игра. По времето Силов, да. По времето на баща ми, тогава с топките, въобще да фанаме само топката от времето на дяда ми до топката в момента, с които играем. В момента топката е много лекотена, като се ритне силно, сестрата става мъртва топка и поне от вятър и от въздуха си сменят реактората, постоянно трябва да гледаш да постоянно много често видите гол от 30-40 метра, които наистина не че не се спасяват, но топката много затруднява вратарите. Пред дядо си Ники Михайлов си спомня и за безгрижните си години във футбола. Точната дума мога да кажа, защото мен на си бях леке по едно време. Значи на 17-18 години в Левски, така пари, така доста взимах на фона на България, защото бях с Левски, бях много малък, играхме в Лига Европа, така достигнахме доста напред, аз не играх, така доста хубави премии взимахме и общо дето знаеш, дискотеки, момичета, коли, дрехи, всичко, което дразни хората, защото аз още не бях постигнал нищо. После как се промени? Какво стана? Голяма роля има. Първото, че отидох и живеех сам. Аз първо бях в Ливърпул, подписах, отидеш от един огромен отбор, как се казва. С много пари, с газари в отбора, футболисти. Аз тотално поудял вече. Ливърпул на 19 години, не знам къде се намирам. Дрехи, маркови, коли, часовници, тотално изтрещява работа. И отивам в Хуана и идвам в едно село. С една къща на 20 метра от къща ни крави, ни овце пасат. Аз направо шах и матата и към какво правим, звъна на менеджер, и към къде ме докара. Махай ме ти ли си Лъчо Танев. Нали, той има голяма роля за това нещо и естествено най-накрая, не на последно място в никакъв случай, тренира на вратарите, който е в Фенти, той не днешен е там. Първата година направо му убиваше. И ме пречупа, защото аз си бях газар от София, идвам известен с пари, с момичета и така нататък. Караше ме да мия топките с тези, които тренираме. Скандали тежки, 3 пъти не ги мих.
да ги помпам преди тренировката, да ги носа. Викам, аз да не съм ти домакин тук, ти нормален си, скандали е така. Дойде ми период, в който той си ме викна пича и си ми каза, ние ти плащаме, или ти прекратяваме договор и си заминаваш където си бил, или си сядаш на газа и почва да ни финал, аз като замисля. Мен не ми се дъше повече тук, защото аз знаех, че ще приключа с футбола. И финалмен си седнах, 3-4 дни, викам, пич, ти си точно до границата, или да приключиш да станеш това леке, което си, или да направиш нещо съществено с живота си, с кариерата си, с всичко. Всеки от вас има ли по някой, как да кажа, свиреп противник на терена? Диев от Спартак Пловдив, Бог го прости, той беше един грамаден мъж, грамаден дясно крило. Той като тръгнеш и няма кой да го спре. По 2-3 минути се катераха на гърба и не мога да го спрат. Разбирате? Просто имаше много добри футболисти по простата причина, че те издасаха на улицата и след това влизаха в коловозите в отборите. Докато сега децата издасват на асфалта, в стаите на компютъра и това е. Боби израсна на Герена с много труд. Даже също нашето блокче имаше игрище, но то сега е игрище, тогава беше сега ливада с бубони, там съм го тренирал. А вие къде бяхте? 94-та световното? Не знам дали някой баща ще живее това, което аз го живеех тогава. Това беше нещо невероятно. Може би и за хората беше също невероятно. Шпалир беше от аерогарата до Васил Левски. Шпалир от хора, а стадиона пълен. Най-трудният момент за тебе кой е бил? В Левски. В Левски, това е ясен момента. С Соня автогол, дето Преломният момент в живота ми. Аз винаги съм казвал, че то всичко се случва, аз знам, че горе има някой, вярвам, всичко се случва, той си праща сигнали, ти дали искаш да ги поемеш или не, това си е твой личен избор, като всеки ден като се събуди, може да си вземеш сам решение какво ще тръгнеш да правиш. Тогава той си ми прати сигнал, бая тежък, но си го заслужавах. Има нещо друго. Никой не спомена, че левия бек, този бразилец, когато терена е мокър, върна с шут, фалсов шут, върна топката на Николай и то на средата на вратата. И сега естествено вече тук неговата грешка, че нали се опита да е натисна, но тя ще се лъзна долу, край. Пречило ли ти е, че винаги си сравнявам с баща си, с дядо си? Да, в началото ми пречеше, като бях в Левски, докато вече не излях в чужбина, където хората не го знаят, знаят само мене и вече започнах само да си изграждам името в Европа. Какво мислите за татуировките? Аз съм си казал мнението. Какво е? Аз не го разбирам. Аз съм човек от старото поколение, не го разбирам това. Честно дума ви кажа. Нормално, в смисъл. Нормално, неговото поколение, баща ми. Такива неща не са правени. Убийци, татуировки, странни прически и така нататък. Ти колко имаш? Много имам. Не съм ги смел. Това го сметнем за една, значи нямам толкова много, но тя е доста голяма. Но... Какво беше написано на едното? На кое? На едното тук. Тук имам на... Отдолу беше написано нещо. Да, тук за баща ми. Борислав God bless you. Имам на баща ми... На дяда ми датата имам, на баща ми дата на раждане. Тази е на Puff Daddy. Can you feel me, can you touch me, can you trust me, can you love me? Дългичко е. Добре, че е спял малко. Това е само една част от песента, но имам доста. Тук на баба ми, Бог да прости Елисавета, имам датата и отгоре името имам, нали, Ангел. Горе пише Елисавета също. Имена на жени нямаш? Нямам имена на жени цели, нямам, не. По-добре, защото това трудно се маха. Да, смисъл, това вече като се ожени, имам деца, вече е друго. Искаш ли да се жениш? Естествено, че искам да се жена. Искам 3 деца да имам, но, както ти казвам, не в момента. Искам първо да направя следващата качка в кариерата ми, така да всичко да е спокойно, да си видя къде си ми е къща, да си направя, така винаги обичам да си организирам. За Стилян исках да ви питам и двамата. Аз не мога да разбера защо живота е така направен, че най-добрите хора, най-добрите свестни момчета, които са мъжки момчета, да им се случи нещо такова. Но аз знам, че той е много силен. Не го казвам, защото е така само да го кажа. Той е много силен и съм убеден. И вярвам и се моля, че той ще го предаде това нещо. Той показа какъв трябва да бъдеш. Преди да си тръгна, влизаме да разгледаме купите на 3 поколения вратари. Тази от по-миналата станах
Трети ли? Трети. Трети, да. 2010-та. 2010, тази е 2011. Той е Първи, футболист номер 1 за 2011. тази на баща ми от преди колко години? 86. 86. На баща ти малко изглежда. Баща ми малко, той не е заслужил голяма като мен. А това какво е? Аз от когато станахме шампиони. Клуба никога не беше ставал ходен шампион и 150 хиляди души ни чакаха в града, не мохме се пребереме, с хеликоптери идваха да ни взимат. Еншаде. Това е градчет, 55 хиляди души ни чакаха само извън стадиона, 30 хиляди вътре и други 100 хиляди, които бяха в града по улиците. Тук е някъде около... Значи 86-та, значи на 8 годинки. Това е Англия би трябвало, нали така? Да. На 8 години това е в училището униформа, нали? Да. Това е в училище снимка за... Това бяха всеки ден и бисер и той имаха ученическа униформа, която трябва да изглада на гласена с връзката с всичко. Са ме постигли на купа, това ще се направи, че не съм го видял, ще го простя. Имаше разкошна коса. Да. Разкошна. Обаче сте се гаврили по това време с прическа. Не, тогава може би... Не знам, Това е било модерно. Не знам, като битъл се тук.